Не може почивка без глоба. Това е брутално яко. Колко пъти си го казал последните 10 дни? Не си имам 50 пъти. Не се чувствам ниска. Чувствам се нормална. Пия енергийни напитки, да има сили за още грабежи. Току-що бих една мравка. Аз съм гладна и ще си остана гладна, защото не мога да сега на храня. Малки ли са тия банани? Средни са на размер. Здравейте, казвам се Дора. Добре дошли в моя YouTube канал. Ако сте нови или просто все още не сте се абонирали, абонирайте се, защото когато направя 10 000 абоната, ще изтегля един от абонатите ми, на който ще подаря почивка за двама в България. И преди изобщо да започна от деня, последно казвам, последвайте ми в Instagram, там съм ежедневно активна. Днес ще бъде градски ден. Какво означава това? Отиваме към града Пукет. Ние сме на остров Пукет, но днес отиваме към града Пукет. Там ще се разходим и с стария град, и с новия град, и с мола. Ще се качим на едно хълмче с маймуни. Предстои много интересен ден. Аз вече съм се спретнала, дори съм се гримирала, което е малко неадекватно, защото е много горещо, но кожата ми просто има нужда днес от грим, за да изглежда добре. Така че сега се отправяме към града и също така днес искам да ви кажа, че в това видео ще ви разкажа дали е по-скъпо в Пукет от България и колко точно е мизерно. Така че ако това е нещо, което ще ви бъде интересно, продължавайте да гледате. Да ви кажа нещо за това моторче, което си взехме от тук, тук го наехме от мястото, в което спим. При него разликата с първия мотор, който карахме, е, че няма такава поставка за телефон и аз работя като поставка за телефон. Това е моята задача в следващите 30 минутки. Не може почивка без глоба, просто не може. Хората, като имат почивки, си правят някакви традиции, примерно да отидат на Hard Rock кафе или не знам, да си купят магнитче. Ние какво правим? Какво правим? Шият ни глоби. Това е нашата традиция. Вече като си правим бюджет за почивка, ще имаме графа глоби, защото просто на всяка почивка имаме глоба. Тук завиването наляво винаги е разрешено, въпреки че свети червен светофар. Ако е безопасно, просто минавате. Е брутално яко. Колко пъти си го казал последните 10 дни? Не си имам 50 пъти. Я разкажи, какво стана с полицая?
Ами, както видяхте, полицая не спря и не пуска, нали, драйвинг лайсенс, който очевидно аз нямам. Що така? Някой не ти ли каза да си изкараш? Нямаше ли достъп до тази информация каза, предварително? Каза, няма, разчитах на късмета. И какво стана късмета? И той ми каза, нали, 1000 бати първоначално. И аз му казах, че нямам 1000 бати. Ма ние наистина нямахме. Аз реално нямах 1000 бати. И ме вкара в стаичката вече при началника, където е стаичката с климатика на хладно. Влизам вътре, хай сър. И он ме гледа. Вика началника, нали, подпиши за тука. Подписвам се. Вика, айде 500 бати. И чао, и дадах само 500 бати и си тръгнахме. Ама това за глобата или според тебе е нещо под масата? Не знам, те дадат някакви фърчащи бележки, където аз дори не мога да ги прочета. Ме като цяло не ми е важно. Защото е на тайландски. Да, така че не ми е много важно. Важното е, че се разбрахме за 500 бати и продължаваме напред. А ако не спрат пак? Следващите дни, Стофиш, който ми начика, мога да си карам спокойно следващите 3-4 дни, няма проблем. Сега хапнахме, уходихме се, пинахме и отиваме на разходка из Пукет, като ще ходим в стария Пукет. Ще видим банката, две пазарчета. И после се отправяме към мотора, вече малко разходка с моторче и после разходка в гората. Сега, нали, се разхождаме и искам да ви кажа, че това е страната, в която не се чувствам ниска. Чувствам се нормална. Просто явно България не е страната за мен. Ело, вижте, има булка. Сега ще ви покажа. И понеже пазарчетата са затворени, отварят в 4 след обед, единственото нещо, което ще видим е банката. Та, дами и господа, банката! Това е зоната с музеите и както виждате музея е затворен. Да ви кажа честно, откакто сме тука, просто когато решим, че ще спираме с мотора и вече ще се разхождаме, го зарязваме на първото място, което видим и не знам колко е адекватно, защото да, винаги го намираме, ама винаги има едно такова глъщче в главата ми, която казва, ами ако мотора го няма, а как ще се приберем? Ами, какво ще кажем на компанията, от което сме го наели? Просто уникално. Имаме късмета, че тук, където си оставиш нещото, там си го намираш. Ето го, тук е. И даже ризата, която си оставих върху седалката, за да не се напича, та като седна да не ми пари, и тя е тук. И двете каски, всичко е 6. Айде, качваме се и тръгваме. Сега дойдохме на Monkey Hill. Ние сме още в началото на хълма с маймунките. Пише, че има 2 км догоре, но според мен тук трябва да оставим мотора, защото, както виждате, всички паркират тук. Въпреки, че това е безплатна атракция, т.е. няма вход, просто идваш тук на разходка. Може би зад мен виждате, не знам. Има хора,
които ни пускат все едно нагоре, като преди да ни пуснат, ни предупреждават да не храним маймунките, да не ги пипаме, да се пазим, защото има възможност за атака от маймуна. Как така? Как така? Това, което съм гледала в видеята, с които съм се подготвила за тук, е, че най-долу маймунките са най-спокойни, защото са свикнали с хората, докато най-горе на хълма маймунките са по-диви и по-опасни. И друго, което исках да ви кажа по-рано, но забравих в движение, е, че тук през деня в града е много спокойно, защото повечето хора са на плаж или по хотелите, или по някакви екскурзии, нали, защото то си има дневни атракции, както ние бяхме на тигрите, може да си вземете бъги да отидете до голямата буда с бъги, може да отидете на ден с слонове, а да има доста неща, с които може да се запълните деня. През деня е по-спокойно, затова и много от нещата не работят. Повечето пазари отварят в 4 часа след обед и работят до късно вечерта, защото тогава вече е пълно с хора и туристи. А иначе ето как изглежда пътечката, която води нагоре. За сега е много приятно за разходка, защото е и сянка. Ето е първата маймунка, която видяхме. Вижте колко много вече има. Ето една, ще разхлажда се. Пие енергийни напитки, да има сили за още грабежи. Да, ти. Вкусно, но не ми харесва. Какви зъби има. Браво. Значи, като гледате снимки на Тайланд, нали виждате как има планини, колко е красиво. За да има планини, това означава, че вътре има много баири и надолу неща. И по пътя, като пътуваме с мотора има, и когато се разхождаме, значи тия баири ми взимат тока. В комбинация с жегата просто те довършват. Аз по принцип си мислех, че не мога да се потя, а в момента съм цялата вир вода. И сега си правим тук една пауза на сянката и искам да ви кажа за цените. Дали е по-скъпо от България, дали е същото или е по-евтино. Отговорът е комплексен. Много зависи. Полетите са скъпи, това е ясно, но то е нормално, защото все пак отиваш на доста голямо разстояние от България. Но ако сте гледали предните видеа, може би сте разбрали, че ние дойдохме и ще се върнем за 1500 лева на човек, като това включва багажа. А тук дали е евтино или скъпо, вече зависи къде ходите. Ако ходите на ресторанти, които са европейски, където ви изглежда по-чисто, където ви изглежда по-фенси, там не бих казала, че е по-евтино. По-скоро цените са си като в България, примерно по Черноморието или в София. Такива, примерно, салата 10-15 лева. Така си го представете. Основните горе-долу и те са в същия диапазон на цените. Но, ако ходите да се храните по пазарчета или ядете местната храна, там вече е със сигурност по-евтино. Ако сте гледали, пак казвам, предишните видеа, може би сте забелязали, че ние обядваме, правим брънч на по-фенси заведение, съответно там ни е по-скъпо, но пък вечеряме от пазарче и си хапваме в къщи. Ако за обяд даваме около 40-50 лева, общо за двамата, нали така? Даже по-малко, 35-40. Зависи какво ядем, ние не сме много ясни, това може би също е фактор. Вечерята ни от пазарчето е около 5, максимум 10 лева за двамата. И като това е с купуване на такова количество храна, с която ние, освен че се наяждаме, даже малко и преяждаме. Така че това е относно цените. Иначе всички туристически места, където ходите, слончета, тигърчета, пинг-понг шоу, аквариума, абе всички туристически места са си с туристически цени около 100 лева, примерно, таван. Нещо такова си представете на човек. Бебко, има маймуна за теб, маймуна! Не, моля ти се ми! Абе, защо нашите места?
Аме, давай. Записвам. Току-що бих една мравка. Изкачвихме се най-горе и съм леко разочарована, защото си представях, че ще има гледка, че ще има поне някакви заведения, които да, на които да седнем. А то... Покажи, покажи. Един час вървене за ето това. Един час вървене на 30 градуса. Еми, хайде наобратно. Има някакво нашествие на маймуни. Всички отиват надолу и преминават през нас като пътни знаци. Погледнете как бягат, изобщо не им пука. Кой ги знае къде отиват? Ма, всички бързат, явно закъсняват. Явно има храна и се е чул в региона и всички идват да хапват. Сигурно са им хвърляли някакви плодове. Вижте. Общо цялата разходка ни отне час и половина, като беше много приятно, въпреки жегата. Интересно е как в България, като ходим на зоопарк, маймунките са в клетка, а тук просто се разхождаме и те са около нас. Доста се разгорещихме, да ви кажа, и сега отиваме към мола. До сега не сме били в голям търговски център, а само по пазарчета, така че ще е интересно да се разходим и там. И друго нещо, което исках да ви споделя е, че както виждате, днес съм с... дълги ръкави, дълги крачоли. Това не е, защото ми е много студено, а защото дрехите, както пазят от студа, така пазят и от слънцето. А на този мотор пътуваме, разстоянията са около 30 на минутки. И да ви кажа, много ми напича краката, даже са леко изгорели, така че днес съм с панталон, за да се пазя от слънцето. Ето, пристигнахме. Вече сме пред мола в град Пукет, на остров Пукет. И сега влизаме да разгледаме и да се разходим със сигурност. А вижте, в мола има топла връзка, мостче. Ето и навън е улицата, която ни свързва с... от срещната страна, където също е мол. Вау! Леле, колко са красиви и нежни! Еха! Дойдохме за кратка почивка до KFC, за първо път ще ядем европейска храна и просто искахме да опитаме техните неща. Взехме си някакви като тортилка с пиле, някакъв сандвич са продали тук на мъжа ми за едно левче. А, това е нещо, което го няма в България, казва се с едно люто пиле с ориз. Да, и плюс супер. Напитки, които можеш да си ги рефилваш колкото си искаш и цялото това нещо ни излезе 8,50. И също за сравнение, тук примерно едно меню Zinger, което включва напитка, картофи плюс сандвича, е 6 лева. В България няма такива цени. Други KFC-то явно е по-евтино, въпреки че е някаква такава марка, където навсякъде я има. Значи, аз съм гладна и ще си остана гладна, защото не мога да сега на храня, защото и двата сандвича, които са за мен, са супер люти. Аз люто не ям. Така че аз преди да дойдам си мислих, че ще имам проблем с тайландската храна. Е, оказах се грешка. Ох, приключихме с мола и искам да ви споделя едно нещо. Там в едно от предишните ми видеа, нали, говорих как
съм разумна, как правя разумни решения и така мога да си позволя да идвам на почивки. Обаче в момента мега много се изкушавам да си купя един iPhone 15 Pro. Оправдавам го с това, че е покупка, която ще подобри качеството на видеята ми, защото камерата е по-добра, батерията ще държи повече. Сега снимам с iPhone 13 Pro, който го имам вече повече от 2 години. И много искам да си го купя, обаче разума крещи, че не трябва и че няма нужда. Обаче много искам, не ми е лесно, разбирате ли? И сега се качваме на мотора и тръгваме и отиваме към един пазар близо до вкъщи, така че ще пътуваме 30 минутки и после като се успокоя, пак ще се включа. Айде, чао! Идваме на това пазарче, ние го бяхме посетили в един от предишните дни, но беше потъмно. Сега ще го посетим през деня и ще си вземем вкусна храна за вкъщи. Сега определено е по-доброто време за пазар тук, защото вечер е пълно с хора и храната си свършва. А в момента точно отварят, зареждат си там храничката, така че определено сега се чувствам много по-добре, когато не се блъскам с 10 000 човека. Thank you! Okay! No, one is enough, thank you! Nice! Между другото, ето може да видите как изглежда пазарчето, където има традиционната храна и да си прецените дали е чисто или мръсно. Честно казано, сега на мен ми се вижда добре, но по-късно се става по-мръсно, защото може би заради многото хора, предполагам, но за сега е добре. А друго място, на което може да намерите добри цени, това е ето този хипермаркет 7-Eleven. Ние редовно си пазаруваме оттам. И цените са много добри. Ето, взимаме си водичка най-редовно от тук. Да, реално тая водичка струва даже по-левче, 70-80 стинки. И ако сравните с България, нали, продуктите тук са коренно различни, но ако ги сравните с такива подобни в България, тук цените са с едно 50-60-70% надолу. Еми да, литър и половина за 70-80 стинки е добра цена. Да. А сега си взимаме плодове тук от една сергийка. И искам да видите, че жената си е сложила ръкавички. А вижте какви малки сладки бананчета. Малки бананчета. Малки ли са тия банани? Средни са на размер. А понеже днес се прибираме и в по-нормално време, в момента е около 5:30-6 без нещо, все още няма трафик и е, кажи речи, спокойно за шофиране. Вие от кадрите не може да разберете каква е миризмата тук, но аз ще се опитам да ви дам някаква представа. Виждате го много хубаво. В същото време искам да ви покажа канализацията. Тя е отворена. Тези тръби не са свързани, както е в България, с канализацията, която минава под асфалта, а просто ето така се стичат. Съответно, от време на време вилъхат едни миризми, които... Оле-мале. Но това е положението. Явно тук е така. И друго, което ми направи впечатление, само секунда да намеря и ще ви покажа. Ето, виждате ли, тук има една синя дупчица и там има една синя дупчица. Тези дупки просто, примерно, ако тук се опънете една сергия, на която ще продавате нещо за готвене и имате вода, просто си слагате тръбата за изходната вода, за мръсната вода, ето тук, и така се включвате към канализацията. Хем е удобно да си опънете сергийка, хем е малко миризливо. Ето, вижте колко много има тук, нататък, навсякъде ги има тези входове и изходи за отходна вода. И едно от другите некрасиви неща на остров Пукет е това, че има супер много кабели, погледнете. Даже тук все пак са малко, има други места, на където има много повече. Кабели, навсякъде. Оле, вижте какъв красив залез има днес. Дори от вкъщи може да му се насладим. Браво, наживо е още по-хубаво и по-цветно. На телефона малко се размиват цветовете. Може би трябва да си купя един iPhone 15 Pro. Не, шегувам се, вече съм вразумена, всичко 6.
Ето какво си взехме и от пазарчето. Вижте колко много суши. Това е за двамата, естествено. Аз сама няма да мога да го изям. Като цялата тази кутийка струваше колко? 105 бати, значи 5 лева и 3 стотинки. Някъде там. И отделно си взехме и два пъти манго стики райс. Този е някакъв по-различен, защото вижте, има и бял, и зелен ориз. Ще е интересно да го пробвам, да видим дали има различен вкус. И към него, както винаги, ни дадоха две такива кутийчи с вътре кокосово мляко или кокосова сметана, не съм сигурна. И отделно ни дават ето тези, това прилича на сусам, другото нямам никаква идея какво е. По принцип ги слагат директно вътре, но този път ни ги дадоха отделно в пакетче. Манго стики райс струваше двете по 50 бати, значи общо 100 бати, това са 5 лева точно. Така че вечерята ни плюс десерта е 10 лева. Много добре. Пуснали сме си вентилатора да ни охлажда. Сега си пускаме и бачорски, защото днес е излязъл новия... вижте кой е тук! Аз! Да ме гледате, ей! Но ние сега ще гледаме ето този. Бачорски. И ще хапваме. А между другото, вижте каква линия има този телевизор. Това не е от YouTube. Чакайте да стана да ви го покажа по-отблизо. Ей, тук виждате ли? Прилича на тези телефони Galaxy Flip. Так, седна и сега ще го затворя. И тук, между другото, рекламите навсякъде са ни на тайландски. Дори тези на телефона, въпреки че примерно YouTube-а ми е на български и така. Рекламите си ми ги пускат на тайландски. Седна ще разбера нещо и ще си купя. Мили хора, време е да ви кажа чао. Слагам финала на това видео, защото това е финала и на нашия ден. Вечеряхме, показах ви общо взето днешните активности, а сега е време за сън. Надявам се това видео да ви е било приятно, интересно за гледане. Ако е така, дайте по един палец нагоре и се абонирайте за канала ми с камбанка, защото напомням за активния giveaway, когато направя 10 000 абоната, ще подаря почивка за двама в България на един от тези, които са се абонирали за канала ми. Също така може да ме последвате и в Instagram, там съм ежедневно активна и имам създадени два хайлайта, един за Пукет и един за Фифи. Там качвам всичките сторита, които съм снимала по време на нашата почивка, наклонена черта, екскурзия. Много се радвам, че сте активни и коментирате, пълните ми сърцето. Наистина се надявам, че успявам да предам тази емоция, която аз изживявам тук и на вас. И се радвам, че ви харесват видеята. Ще се видим следващия път, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте! Чао!